Хора с Minecraft FC. Днес ще кажа на пак важна информация. Ако искате да се свържете с мен в играта, просто напишете сервер. Ще ви кажа после сидовете, ще напиша сидове даже и ще направя супер, обаче просто не искам някой да си мисли, че аз мамя по този начин. Аз даже се за много приятели, както се каза, 120 се абонира, много ми помогна с това интро. Система е много богати и мога да му кажа, че е най-добрият ми. Те ми помогна на това, че качил интрото. Обаче няма как да кажа, че ми приятели, които не знае къде живеем, не знае къде живеем. Гледаш това видео, няма да ти хареса. Такова, кажи къде живееш, ще намеря. Само ми кажи и аз ще кажа, примерно, ще живея в София. Аз живея в София. И ти, ако живееш в Карлово или някъде другаде в Пловдив, и аз няма да имам никакъв проблем. И надявам се да ти хареса клипа. Това ще бъде от мен. И